специалното празнично издание на 22 септември на тази сутрин от старата столица, историческия хълм Трапезица продължава. Метафора за живота е, че хората така сме пригодени, че трябва да изкачваме върхове. Сега сме на високо място и ще си говорим за покоряването, постигането на върхове и новите цели, които си поставя един човек, който вече е покорил немалко върхове. Той е европейски и световен параолимпийски шампион и вече сребърен медалист от параолимпиадата. Християн Стоянов и неговата приятелка Елена Илиева са наши специални гости. Добро утро и честит празник. Добро утро, честит празник. Добро утро. В близост живеете до град Велико Търново, от Габрово, също град с важна историческа роля в нашата история. Идвали ли сте заедно тук? Разбира се, Велико Търново е като една от най-честите туристически дестинации на габровци. Така че определено Търново го чувстваме като нашия малко по-голям така, братски град. Елена, виждам ви и ти, Християн, сте с много красиви ризи с шевици. Имате ли по-специално отношение към историята? Какво е тя за вас? Историята е едно хубаво нещо, което ние трябва да помним, трябва да знаем нашата история, разбира се. И всъщност точно тази шевица е тракийска, тъй като аз съм от тракийския край. И затова беше важно, поне за мен, да сме с такива хубави бузки, които да ни показват българското. От хълма Царевец ни поздравяват с камбанен звън. Разкажете ми, Християн е завършил училище с много славна история. Прилската гимназия, първото светско училище. Беше ли ти един от любимите предмети историята? Всъщност историята никога не съм се стремял да я уча толкова подробно, колкото нашите учители искаха, но пък винаги успяваха някак да достигнат до нас учениците, макар и да бъдем доста внимателни в час. Винаги достигаха и научавахме по нещичко, дори да нямахме желание. Всъщност историята е много интересна, стига да успееш да вникнеш, да си представиш как са живяли нашите предци, какво са изпитвали и за какво са се борили. Елена, молекулярен биолог си. Коренно различна сфера на науката, но все пак историята като предмет в училище, което до неотдавна всъщност ти си била и студент на съвсем наскоро и ученик. Колко важна беше за теб историята? Историята беше много интересна за мен. Стоях на първия чин и с интерес слушах всяка история, която ни разказваше госпожата. Опитвах се да запомня доколкото мога, тъй като и на мен, честно казано, не ми се отдава толкова да запомням дати конкретно, но мисля, че си спомням най-важното, така че интересна ми е била. Говорим за дати. На коя дата се запознахте и преди колко години, кога започна вашата романтична връзка? Ами, запознахме се през месец май, преди около 7 години. А нашата връзка е от вече 6 години. И така. Живеете самостоятелно. Разкажете ми за този момент, в който постигнахте независимост, да живеете отделно от родителите си, да живеете двамата и да се справяте с всички предизвикателства на живота. Ами всъщност много дълго чакат момент за нас. Откакто сме заедно, ние сме заедно една година преди да завършим училище. Съответно тя е от Нова Загора, аз съм от Габрово. Бяхме разделени и виждахме се веднъж в месеца, на два месеца веднъж, доста рядко. Но след това целта ни беше веднага след завършването да се изнесем от вкъщи и да заживеем заедно, да бъдем самостоятелни, да нямаме контрола на нашите родители и да се наслаждаваме един на друг и на живота. Допълвате ли се, помагате ли си? Знам, че Елена много ти помага в тренировките. Тя е с велосипед отстрани на теб, за да поддържа високото темпо, иначе сигурно трудно ще те стигне на пистата. Точно така. Точно така. Винаги, когато мога, излизам с него на тренировка, пък дори самото ми присъствие на стадиона е помощ за него. А вкъщи как сте си разпределили задачите? Кой какво върши? Ами, доста разнообразно, всеки според възможностите. Аз чистя, тя разхожда кучето ни. А, имате и куче. Да. Каква порода? Йоркширски териер. Той даже тук с нас, но го оставихме все пак да не ни притеснява в ефир, тъй като е доста гръмогласен. Млади хора сте, имате ли мечти, амбиции и цели, които заедно искате да осъществите? Ами, като основна цел сме си поставили в момента да се опитаме да се развиваме в нашите, в моя роден град, Габрово. Затова се и върнахме там, тъй като доскоро живеехме в Солицата в София. Сега се върнахме в Габрово и ще се опитаме там да развием най-различни дейности, които да бъдат в помощ на младите, на децата и всъщност да бъдем едни активни хора от малкия град. Това е нашата основна цел в момента.
Възможно ли е, постижимо ли е това в малък град човек да направи успешна кариера? Ние се надяваме, че е възможно, тъй като в малкия град липсват доста неща, с които ние искаме всъщност да запълним тази празнина и да помогнем града да се развива и да има все повече млади хора. Имате ли планирано пътешествие някъде в България, тъй като ние сме на така, едно значимо място, част от сутен национални туристически обекта Търново, един музей на открито, можем да кажем. Коя е следващата дестинация, която ще посетите заедно? Ами следващата дестинация най-вероятно ще бъде планина, тъй като ние сме любители на планината. Общо взето това е нещо, което ни харесва, може би най-много да обикаляме из България. Сантимент към някои от нашите планини, Рила, Пирин, Родопите? Ами, всъщност, според мен, една от най-красивите планини в България са Родопите. Но за съжаление, там все още сме в непозната среда. Не сме обикаляли достатъчно и в крайна сметка, до момента, най-посещаваната от нас планина е Стара планина, която е много близко до нас. Габро все пак е в нейното подножие. И близките върхове не сме ги пропускали, дори сме ги посещали десетки пъти, както се казва. Има един голям маршрут, който тръгва от Ком и свършва до Емине. Говорили сте си да направите някой ден цялото това пътешествие, което отнема около 20 дни, да тръгнете и да минете цялото било на Стара планина, за да стигнете до Черно море? Ами, не сме го коментирали, но спортистите са доста запознати с този маршрут, така че е възможно да изминем някаква част от него, после следващата година да стане по-дълга тази част и евентуално някой ден пък може и да го изминем целия маршрут. А пък съм сигурен, че няма да са 20 дни, за нас ще бъдат не повече от 8. С твоето темпо. Въпросът е Елена да издържи. Тя също е доста изражлива, дори като ходач. Е доста по-издръжлива от мен, тъй като просто различни мускулни групи се развиват в бягането и като тръгнем на екскурзия, на поход, тя е човека, който води всъщност. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. Чудесни сте, продължавайте да се подкрепяте взаимно, продължавайте да сте все така усмихнати, да живеете в такова съзвучие и синхрон. А ние